Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Сряда. Овен. Денят е добър за начинания. Неочаквана новина за поредната интрига ще ви принуди да промените начинът си на работа. Пред вас ще се разкрият нови възможности за професионалната изява, които е добре да прецените правилно и без прибързаност. Телец. Деловите разговори няма да бъдат успешни заради неподходящи запознанства с бъдещи делови партньори. Не преценявате правилно как да използвате непрекъснатите промени. Въпреки това, работата ви спори. Близнаци. Отново ще се заредите с сили и въпреки неприятностите ще сте на висота в вашите отношения. Сутринта на работното място се предпазвайте от разногласия с началниците и колегите си. Бъдете по-уверени в собствените си възможности. Рак. Бъдете внимателни при разговорите на работното си място и не бъдете прекалено откровени. Агресията и емоцията, желанието ви да блеснете в очите на околните, са причината да дадете заем, водещ към бъдещи финансови загуби. Лъв. Съдбата ви е взела под крилото си и звездите ви обещават приятни мигове. Отношенията с близките ви хора са хармонични и основани на доверие. С лекота ще се справите с служебните си задачи. Ще искате да сте свободни от професионални и лични задачи, но ще ви задължат да отидете на работното си място. Дева. Възползвайте се от възможността да подобрите финансовото си състояние. Деловите предложения и разговори ще са успешни, ако не се инатите и не пропилеете времето си. Преценете добре своите възможности и не се опитвайте да наскачате себе си. Везни. Анализирайте постигнатото и бъдете самокритични, за да осъзнаете собствените си пропуски. Обмислете задачите си за следващата седмица, като разпределите така работата си, че да имате време и за себе си. Професионалният успех няма да ви изостави. Скорпион. Заемете се с рутинната си работа, без да се отвличате в странични занимания. Не допускайте да ви пречат, за да приключите бързо със своите задачи. Не съветвам бизнесмените да провеждат разговори, свързани с инвестиции, които трябва да реализират през следващия месец. Стрелец. От сутринта се чувствате бодри и изпълнени с желание за живот и за активна работа. Засилва се увереността ви във вашите възможности и знания. Отношенията с близките ви са хармонични и ви създават радост. Обмислете началото на нова работа, защото имате възможност да се справите бързо и да покажете на всички на какво сте способни. Козирог. Не пропилявайте възможността да получите нова работа заради прекалено дълъг размисъл. Приемете деловите предложения, ако сте недоволни от заплащането. На работното си място не спорете с колегите си. Спокойният тон е вашата сила. Водолей. Не допускайте чувствата да попречат на разума ви да намери вярното решение на проблемите. Пред вас се отварят нови врати към нови възможности за професионални успехи. Възползвайте се от тях. Риби. Още със ставането се заредете с добро настроение и погледнете на света с усмивка. Възможен е неочакван обрат в личния ви живот, който може да повлияе и на професионалния. Денят е благоприятен за разкриване на възможности за работа. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.